добър избор да направих за чедото си Никола. Какво ли прави той сега в Масър? Дали усеща какво чини мня? Пет години чедото си не съм видяла. Скоро како ще се върне, ще го видиш. Айде, Каличино, слагаме за брата да и той как се върнат. Има ли хора тука? Има! А влизаме ли или не влизаме? Влизайте, влизайте! Нема влизаме, де си влизаме? Хубава работа, бай Койчо, до тук сте дошли, нема влизаме. Влизайте! Айде. Да се качваме ли? Качете са! Да се качваме ли? Да се качваме ли? Аз викам да се не качваме. Хубава работа, до тук сте дошли, нема се качите. Качете са! Айде да се качваме. Вадимчо, добро вечер. Как Марке, как сте, що сте? Марианке, Ами кажем ли, що сме дошли или да ви не казвам? Абе, какво е? Ще им кажем. Ще ви кажем. Да им кажа, Ще им кажем, а? Ние сме хора търговци и се научиме, дето теле за продан имате. А ние имаме юнче, да рекоме да ги изберем. Вие колко ще искате за телето? колкото дадете толкова. Дай мадам да го видим. Дайте да го видим. Бил. Нашето юнче е далеч. Беше на 9 лазарника, га го заведох в Александрия. Всяка сутрин, 4 часа го будих и тръгвахме да доим бивовете. Яхвирите да чистим. От 25 години там. Аз вече остарях и годините ми са за дома си. Работата си оставих в добрите ръце на сина ми Никола. След години не се е прибирал. Нема кой да го смени. Увеличи двойно бивовете, дето доим. Якото ни разнася до 2 болници, 2 Ана, там отел им викат. На сумати консуле и на бая знатни граждане. Бачка и от работа се не бои. Пестеловник е, всяка пара в пост слага и след нея клуб връзва да го не загуби. Нито тум пие, ни вино и ракия. Разбира се от работата. 3 чераци вече навъди. Ама нема кой да го смени. Како Анке, тъйка е всичко. Ние, вашата мома, аресваме ба Димчо. Вие какво си кажете за нашето момче? Аресваме. Що ме тъй, да вземем вашето момиче за нашето момче за невеста. Съглашавате ли са? То ние се съглашаваме, ама нека и нея да попитаме дали го иска това масърлия. То не искаш ли го бари? Както кажеш ти, тате, или както каже мамка. Ние вие даваме. Беше подготовки. Мак да го отпереш. Батинчо! Хубава е момата. Како Анке, била. Това е за воденикът. От сърцето си откъсваме нашето чедо и ви го даваме ние. Вземете го. Арно.
Бива. На го прибери. Го прибера. Тонке, А да ти е честито. си жива и здрава. А това кадро е на Никола. Да го гледате по покой. Дойде, той го гледай, до не. Хубаво ни е момчето много. Динчо, как сте, що сте, била, нали? Бива. Била. Тая работа деше я свършиме много хубава работа. От нея хубава нема. Да, момата е добра, нашето момче също е много добре. Алия да е. Алия! Така ми е. Айде да сте живи. На здраве, Танко! На здраве. На здраве! Да е живо. Назаре, кио, нас да се почерпите. Динчо, Кажи, баба. удумката сторихме. Това мислих, че ще може да е удобно да направим заплива. Ами аз мисля другата неделя, в неделята три след пладне, че е ден убав. Това е удобно на вас. Ние ще дойдем. Оставете се здраве! И в неделя, след пламне, ще се видим. Живи и здрави! Айде!